Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове. Мири, къде се намираме? В Истанбул. Имахме задача да свършим. Отредим палец и се абонирай канала. Сега ще видите Нусред ресторанта. Ето зад мене. Това е Шанел ли? Зад нас? Да, Шанел. А тук, на другата страна, има Прада. А, преди това имаше Лайо Уайо. А долу има Филип Лейн. А, виж, там има Ролекс. Ролекс, чето не знам дали виждате от ръчичката ми. А, тези магазини, мили, не е за нас. Има петъчния пазар и там продава също. Но тук е на Тешикие Джаде. Тешикие Джаде си. Тук е всичко. Сега ще видим, но след ще пробваме. Аз бях и обещал това месото. На мегасите вкарахме Нусред и сега влизаме. Отреди палец и се абонирай канала. Само заради вас дойдохме тук да покажем и мерито да стане щастлива, де? А други марки? Известно? Но а, живака е има тук. Така, само да не паднем. Хайде! Кой? Няма места. А, ще видим, ще чакаме малко опашка. Хайде! Нусредчето. Ето снимам. Ето Нусредчето Салт Бае, приятели. Цените. Абе, има изгоди неща, сега ще видим. Тук Салт Бае. Нусредчето. Сега влизаме. Един след. Така, ето го. Машала. Така. No salt, no life. Ей, бара брутален. Мири, Алексиева, къде се една? Мири? Къде? Тук ли ще сядаме? Отредим палец. За тебе е Нусредчето. Хайде, сядаме. Хайде. Ето намери Алексиева, люкумчето и моето бургер. Салва е. Мери, колко е това? 470. Твоето? А моето е 300 и кюсюр. А това какво е? За главата ли това? Не бе, това са ръкавици да ядеш на хамбургера. Аз ли? Добре, хайде да видим ти как ще реиграш това. Но след дали наистина се заслужава това. 50 лева. Я да видим. С малко пишмиш. Как е? А? Честно ти кажа ли? Да. Хубаво е, ама чак под 400 лева. Ааа. Наистина. Ааа. Не е чак толкова, така ли? Мале. Преко е, хубаво е, ама това е 500 лева. Кока-колата 55 лева. И това е 55. Машала. Я да видя и аз. Ммм. Ръкавиците ще ви вземаме за къщите, да знаеш. Къщите вече само така ще имам. Харесва ли се? Много хубаво. Много хубаво. А това заслужава да ли си парите? 300 лири за един бургер? Не. Я да видя твоето. Абе не чак толкова. Не, да. Ама хубаво е. Ама е хубаво, да. Ти пробвай. Я да видим, Мири Алексиева. Ръкавицата много ти е хубава. Това е хубаво, нали? Да. Много вкусна бургера. Това се заслужава. 300 лире, 30 лева. Ама Нусред. Хештег Салт Бае. Хамбургера се заслужава. Много хубаво вкусно. Аз другия път ще пробвам с златно бургер. Те са моите. Картофите не ни яш. Да. Наяде ли са? Да. Опа, отиваме. Приятели, 743 лири. Много е хубаво, много вкусно беше. Хамбургера беше уникален. Да. Дали се заслужава, но след? Заслужава се. Според мен, ако идвате веднъж, не всеки ден. Всеки ден това ще недостатъе. Това ще е много всеки ден. Обаче тук е много хубаво. Мен ме хареса бургера. Това е най-скъпия квартал. Мишанта ще шишли. Тешвики е джаде, където... Това беше най-скъпото месо, което хапнахме в другото. През живота си? Еми да, 475 лири. А локум беше. Като локум, ама беше, истина, да. На бележката има това. Устречата и на бележката. Дали се заслужава, приятели? Абе, пробвайте веднъж. Предполагам, ще ви хареса. Тук отпред да направим една снимка. И, приятели, Истанбул, това... Ще се върнем. Ще имаме една задача. Успяхме. Мери, къде си? Палеца. После да не казват, тези само отиват на одински места. Ето, Нусредчето дойдохме, бе. Отреди палец и се абонирай канала.
на нослед също менюто ще оставя долу и да видите другите неща колко струва. А освен това, локациите, където разполагат в Турция и други държави, казват. А тая улица, ти видя ли пред Луиз Уитън? Да, какво имаше? Марки, какво имаше? Големите марки. Шейхове имаше. Както и да е. Тук всякакви марки има. Фодрин, Улус пазара, петъчния пазар, ментета, тук са оригиналните. Да. Обаче тук са. Аз видях, едни маратонки видях $1900. Само за днеска. Лайка и абонирайте се. Поздравяне Фодрин, нашата група. Така ще продължаваме да снимаме кадри от Истанбул. Приятели, ще видите. #SaltBee